Какво става, хора? Аз съм CKT HD и това е един от последните ни клипове на FIFA 16 в нашия канал, защото вече излиза FIFA 17 там след колко след една седмица и вече толкова ми омръзна в 16-ката, че си нямате на представа. Събрал съм тук, имам 30 хиляди, ще изиграем няколко драфта и така, че нека да започваме. Днеска, между другото, отново съм с Виктор. Та надявам се пак да ми донесе късмет и да вземем, да спечелиме драфчето. Е, за първи път ми даде 4-3-3. Ама гледай Не бе, коя е. да я взимаме. Виж е тази хубава. С петте защитника, последния път като играх. Да. О, ето я бе, има 4. 4-3 с 2-1 взимаме задължително, няма как. Капитаните. Ще я взема Роналдо. Не бе, Не бе, ще... Иниеста бе. Иниеста ще го вземе. Иниеста, добре. Ляво. Дай ми Роналдо да е. Е така ми харесвате. Тука месията. И Гризман става. Аре, дай ми тука. Дай, Ей, стига бе, толкова човек. Какво беше това, бе? Е, Тони Крос ще взема, някак. Не бе, Модрич бе. Е, а Тони Крос. Добре, аз ще го взема мудрицата, че е лут. А, ес! То даже няма кой да вземаме, брат, стига, бе. Е, бати, шак. Е, добре, ще вземам някакъв... Е, той има 80 принципи. Добре, лев бек. Супер! Ол. Ще взема Морено, няма как. Е, няма Морено, ако не ми спадне лев бек. Браво, е Хуан Фран. Какво взе Кървахал? Как взема Кървахал, брат? Хуан Фран е бати защитника. Добре, вие тъшак ли си правите с мен? Какви сте футболистки, ако шахте ми дадете? Стига да е! Абе, брат, какво е това, бе? Бати от вратителната защита. Ау, не. Бате, бе, бе, човек. Това сериозно ли е сега, къде се случва? Трябва ми ляв бек, трябва ми централен защитник, трябва ми всичко, братле. И нищо не ми да. Файзи голам. Добре, Гая. Така, дай ми сега един централен щитник, моля ти се. Мерси. Абе, братле, какво става, бе? Аз ако не ми даде халф и централен нападател, знаеш, какво ще стане? И, добре, халф. Моля ти се. Ох, леле майко, ох, леле майко. Бел, нали? Няма какво да се чуем, брат. Гарет Бел, минава централен нападател. Така. Сега. Трябва ми... Абе, какви сте футболисти, бе? Не ми трябва нито един от тия. Централен защитник и вратар. Вземи то, Данил мога пуска. Данил мога пуска като централен защитник, няма как иначе. Или хва... Маля, лел. Аре, стига, бе, човек. Абе, аз нямам и централен нападател, не ми е дал. Гледай, какво става? Баленсиага, брат, той мач играе централен нападател. Стига да е! Абе, човек, какво става с тази игра, бе? Какви сте играчи, къде ми дава? Сиги бе, пици! Криши това, така да стане. Оп! А, А как го скипна, нека си го Дера съм. Взимаме месията, бе, няма как. Еми, добре, хора, това е където успяхме да направим с Виктор. Защитата ни е уникална. Сега ще се опитаме нещо да направим и се връщаме точно след малко. Еми хора, е това е, не успяхме да направим 100 chemistry. Вратара ни предсъка много жестоко и централен щитник, най-вероятно като почне матча ще извадеме Баленсиага и ще пуснем Миранда. Това ще ни е едната смяна, която ще направим, другите не ги знам. Сега да видим. Не знам как мога треньор да ни даде 8 chemistry, ама... Така, то няма нищо ни даде, то е едно. Е, добре, моля да... Не, добре, взимаме готово ли? И той даже ни падна и рейтинга едно. С едно. Еми това е. Това е хора. Уникален драфт. Не, между другото нападението ни е уникално, обаче отзад ще сме малко... Сме малко така тромовички. Така че нека да започваме и да видим какво ще направим този драфт. Ей, минали там, къде спечели драфта. Това беше с Беши... Да, играхме срещу някакъв с екипите на Беши. Първият ти беше то.
Е, да, със сигурност същия беше. Йони имаше много малко кемистри. И беше с емблемата на беше, гледаше с екип. Аз много пъти игра също с такива с турци. С на Фенербахче, с на такива, с Самуел Етол преде. Не знам, защо всички си правят турски отбори. А тук като отбор е тегав. Защото има много добри футболисти. Левски 19-14 също беше ктажвата. Аз не съм играл 16-ката от 2 дена. Браво, Бебел! Роналдо! Оу! Земи, земи моето момче. Роналдо! Няма значение да ми се парат само рахиди. Такива рахиди. Браво, Верона! Браво, Верона! Меси! Гол! Кристиан. Ех, мамичката ти. Кристиано, Роналдо! Айде, Рона! Аре, лехни бе! Ай, смени. Е, не. А! Най-накрая, бе, човек. Е, гледай само 8.4 оценка. Аз карах 5 гола с него, бе. Добре, важното е, че минахме първия матч. Е, най-накрая, човек. Ливърпул срещу Порто. Я видим какво става. Това пичага. Има бати отбора. Стига бе брат. Има Давид Дехея. Как братле да му вкарам на тоя гол? И то дори се бати в машината. На ги влачи по 10 човека. Колко си има брат? Трябва си бати късметлията да си падна толкова много бе. Аре да видим сега какво ще направим. Карвахал срещу Меси. Меси е по-бърз. Меси, центриране на Меси. Меси, центриране назад на града. Защо? Сега Роналдо. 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 Удар на Роналдо. И то Дехеа. Нещастник. Ето ще стане тук, що е един от готините... Браво, бе. Бате, бе, бе, бе. Бати скапаната игра, бе. Абе, Буфон, мога ли там да избиеш ти някакъв гей ли си, бе? Браво, Буфа! Езо е! Браво, бе, Месия, бе! Бате, дали не ги размина? Браво, бе, Меска! Мале, трябва да вкарам. Роналдо. Кристиано Роналдо. Зачува се Кристиано! Удар на Кристиано! Фанята, бе! Дехея ли си къв си, бе! Браво, бе, Роналдо, бе! Няма му се дам аз на тоя смешник къде бе. Айде! Иньеста! Удар на Иньеста! 2-1! Фанията бе, пичага! Фания бе! Земи! Ето с това вратар имаше бифон. Да бе, знам. Браво бе, Иньеста! Айде, Гарет Бейл! Той я извади! А не, не я извади! Бейл, стига бе, човек! Ни съм ти дал със всичка сила, леко съм го цъкнал. И ти гледай къде прати. Трябва ми трети гол задължително. Ау, това била моя, бе. Йес! Свърши матч. Айде, момчета, към третия матч. О, намери, бе. Играме срещу някакъв мазен, се казва това. Мазен. Бати пич. Той Юрентен има, кой беше това? Толкова лефне, брат, се сцепва от кеф, обаче няма да лефне, това е проблема, сигурен съм. Между другото, всички виж, всички клиници всички... между защити. Ма и са му добри всичките футболисти, Манита Шака. Той така, затова ги е служил. 100% може да направи, че мистери. Бате, сега ако си вкара автогол и лефне, ще е най-добре. С Лиго Роувърс. Аре, видим какво ще направим и тоя матч. Ще го вземем ли? Е, къде му даваш там, бе, глупак? Але, ле, тоя е много добър, тоя нещастник, виж как се подава. Леле, майко! Леле, дуспа! Бате, какъв е тоя шпагат, бе, човек? Меца се и се 10... Бати, скапаната работа, бе, брат. Да го духаше майка ти скапана, бе, гей! Ще ми я биеш в средата, циганин. Не, как няма да мине, брат. Е, не!
Е, не, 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 няма как да стане така, бе! Няма! И сега? Аре, бе, Викторе, бе! Излезло, бе! Да, бе, разбира се, че така ще стане, бе! Бейл тука, бе! Ма, майка ти, дева, земи, бе, педерас! Дай му на Бел. Айде, Бел! Гарет, Бел! Я, ей, червен картон. Пате, Бел, брат! А... Еда, еда. Е, не, не, не. Аз няма какво да кажа повече. Е, това е цялата игра и тъпата шиба на FIFA, брат. Гледай го толкова напри. Видя ли го какво надзълбващо напри? Да, да, да. О, давай, не. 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 Стига, бе, сега ще ми вкара още един гол. Е, ба да те, ба... Е, то Буфон. Абе, човек, защо е? Не мога да си 86 оверал, да си на 39 години и погледни какво става, бе. 20 гол ми караха заради тебе, бе, човек. Стига, бе. Дай му, а. Аре, бе, Рона. Ей, бате, вземи. Ай, взимай топката, бе, да те, бе, в гея. Чай направя някакви смени, че си е бал майката. Не знам какво да направи аз. Не, не, ще го изкарам Меси, защото няма как да стане. Много почнаха го таковато. Кака няма смисъл. Не, кака на Модрич. Добре, дай ще му таковам. Дай му! Аре, момче! Гризман! Гризман! Дай му! Айде! Айде, Бел! Пате, как я извади, бе, човек, бе! Добре, защо? Той я извади преди малко, Буфон си слага така ръцете и му минава между тях, бе! Бегай, бе, брат! Аре, горе! Е, стига, бе, човек, бе! Е, ба ти смешния матч. Моля, падна така, бе. Ба ти смешната работа, бе. Аре, дайте ми умрелите пакети. Йоре, да си, третия матч по начин да е гол пак. Но, те са между другото и двата са хубави. То от 15 000 и от 25. Ай, ще се падне ли нещо? Е, Саня. Да, Саня. Нищо, поне е реер играча. Поста тука вече си взема контракти такива работи. Ей, склад фитнес има един. Нещо друго има ли? Няма. Я направо Quick Sell, с какво ще се занимавам. Сега виме, тук може да се падне нещо хубаво, поне се надявам. Не! Майко! Бате, стига, бе! Мали, изкарах си ангелите! Викам, не, не става, няма как да стане! Мамка му, защо, защо, защо? Бате, насрах се! Гледам, ръла човек! Аржентинец си вече, не знам какво става! Е, Део! Мале, направо се насрах. Ох... Е, да, щеше да е добре, ако се беше паднал. Представяш? Не, аз направо издивя... Не, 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 не знам. Е, батите шяка, човек. Майко, гледам ръла, човек. И такова. Еми, хора, това ще е за този клип. И за този драфт. Надявам се да ви е харесал. Най-вероятно, утре или днеска вечерта ще кача The Journey-то. Много ми си играе, още не съм го играл, ще го играем заедно за първи път. Така че, надявам се клипа ви е харесал. Ако така, дайте лайк, също може да се абонирате. От мен, чао, чао.